Здравейте, драги зрители! Отново сте с предаването без сценарий, 15 минути. Днескашната тема е разливът, който стана от корабът Кайрос. Нещо изключително създаде опасност за българския туризъм и за това ние искаме да зададем въпроса: какво прави нашата държава във връзка с този разлив? Поне до сега не виждам да има някакви официални изявления по темата. Което ще да кажа, че е тревожно, то е... Не знам дали точно дума е тревожно. Защото всъщност това може да се превърне в много тежък проблем за туризма. А туризма е сектор, който осигурява доста солиден процент за брутния вътрешен продукт. 15%. Зависи как се изчислява, между 10 и 15 Да. като цяло. А при положение, че част от туризма е в сивия сектор, реално би трябвало да е повече дори, както и да е. Да. Но много важен, особено лятото тук по Черноморието, е всъщност сектор номер 1, който ангажира работна ръка. Да не задълбаваме. Въпрос е какво прави държавата. Както ти сам попита, това е от изключително значение дори и от националната сигурност, ако щеш. Да, 12 км петно мазут ли е, нефт ли е, каквото ще да е, това е екологична бомба. Те трябва да се обгради от няколко специални катери има тук, с едни специални заграждения, където да се изолира това плетно и тогава да мислят. Точно така, но трябва да се действа, защото има течение. Абсолютно. И доколкото разбирам, така от предварителните анонси, това петно се придвижва към Бургаския залив. Където е концентрирано масово така, туристическия поток през лятото. Бургаския залив има най-много туристи. Да. Слънчев бряг на север, Поморие, Созопол, Бургас, ако щете, и околията. И ако се стигне до неприятна развръзка, надявам се наистина държавата да реагира много бързо, това ще бъде много тежък имиджов удар върху България като държава и като туристическа дестинация. Аз смятам, че самият областен управител трябва да предприеме мерки и действия, съответно, това е най-вече действие, за да се спаси залива от едно такова посегателство от... Областният управител е човек, който е пълномощника на държавата тук, представител на държавата. Да. И би трябвало да вземе отношение, но освен областния управител и всички институции. Всички институции, те са подчинени, защото той е представител на държавата. Да, но бих казал, че трябва да и на по-високо. Първо той, но след това всъщност паралелно трябва да се действа. Общини, кметове, правителство, ако трябва да се намесят. Значи този кораб вече е над една година е тук. Ами това е безотговорно поведение. Ние говорихме за един друг кораб, пак Бургаския залив, Бадър, където беше извършен терористически акт преди години, но не това е темата. Но там също е една безхаберна ситуация, при която... Да, защото един ден ще дойде времето, значи ние говорихме във връзка с Бадър, но не е толкова разлива при него, защото той е танкер, там нещата са малко по-други, той е на много по-високо техническо ниво, но никой не иска да каже, че в следващите години, когато бъде решен проблема, т.е. българската гранична полиция, плюс морска администрация, плюс областният управител, ще трябва да носят отговорност, защото България ще бъде осъдена, защото беше извършила пиратски акт, поне за няколко стотин милиона евро. Тогава какво ще се прави? Значи единия път корабът Кайрос замърсява околната среда, а в следващия момент никой също не взема отношение, показва се с Бадър. Да? Където действително беше извършен акт близък до тероризма. Или пиратството. Не, тероризъм е силна дума. Но нека да се концентрираме върху настоящия проблем, който наистина е много сериозен, може да стане още по-сериозен. И лично аз очаквам бърза реакция. Бързи анонси, бърза реакция, бързи действия. Трябва да се включат абсолютно всички институции на всичко ниво. Полиция, ако щеш, военни части, гражданска защита, всичко необходимо, за да бъде изолирано това петно, защото тръгва се по медии по цял свят, приключва, ще бъдат направени снимки, видеа, какво ли не. И България за кратко време ще стане като дестинация, позната като плажовете с нефтени петна. Което пък хвърля тези нефтени петна, ще хвърлят огромно петно върху страната ни. И това ще струва милиарди. Ще струва милиарди на всички нас, на практика. И не трябва да се допуска. Категорично.
ние се обръщаме към господин областният управител и го молим. Господин Диков, ако вие не предприемете в следващите часове, не дни, а следващите часове някакви мерки, има реално шанс вие да носите цялата отговорност. А вие сте военен човек, организиран човек сте, би трябвало да знаете какво следва. Не знам дали цялата отговорност ще носи господин Диков. Въпросът е, че той също като представител на държавата трябва да реагира на момента. Ма той в момента, той е представителя в Бургас. Да, така е, но за мен трябва да се действа на по-високо ниво. Премиера трябва да се ангажира. Всички трябва да се ангажират. Трябва да има кризисен щаб, който обикновено се прави в областна управа при други ситуации. Така, да. Събират се кметове, събират се представители на всички видове институции, които ще пожарна охрана и така нататък. И се действа. Това трябва да се направи, трябва да се действа много бързо. Както когато има, примерно, тежки атмосферни условия, когато има друга извънредна ситуация, се прави кризисен щаб и се действа. Той вече трябваше да бъде готов този щаб при тази ситуация. Второто, което е... Защото 12 км от петно е нещо... Няма коментар за това. 12 км от петно, което се придвижва на север. Което е невероятно, но е така. И затова ние питаме защо не е направено уведомяване на населението. На този етап има много мистериозно мълчание. Да, защото има много хора, които са зависими от туризма. Има много хора, които... Има много хора. Долу на юг от Бургас всичко е зависимо от туризма. Да. Созопол, Приморско, Царево, Ахтопол, всъщност оттам тръгва песното. Нека да разкажем няколко думи за този кораб, господин Костадинов. И там една мистерия се случи преди година. Кайрос. Не, значи преди 1 година и половина беше торпилиран от украински подводен дрон, защото се предполагаше, че това е оценчастия флот на Русия, но той пътува под флага на Гамбия. Гамбия е позната като такава тип офшорна дестинация. Да. Въпросът е какво прави държавата от тогава? 1 година и нещо. Стои. Второто, което никой не каза какъв е бил товара на Кайрос, за кого е бил предназначен и така нататък. Защото този кораб, след като е бил торпилиран в икономическата зона на турската държава, има ли някакво споразумение във връзка с това, този кораб да бъде изтеглян с влекачи и да бъде оставен в български териториални води? На този етап няма абсолютно никаква информация по темата. Никой не взема отношение и дано да не стане късно. Дано да не стане късно, защото разгара на сезона е, края на юли, точно в време, когато тук в региона, по цялото Черноморие се правят пари, въртят се обороти, ангажирани са десетки хиляди работни места сезонни, целият бизнес се върти около туристическия сезон и в крайна сметка това ще бъде удар на всяко едно ниво. И кой ще бъде отговорен? Нека да видим тогава. Кой ще бъде отговорен? Защото точно за това по нашите географски ширини, тук точно нашата си държава, много рядко, поне аз лично съм видял някой да поеме персонална отговорност за подобен тип събития, проблеми и инциденти. На всяко едно ниво. Абсолютно, защото ние точно за това излязахме да говорим по този проблем, защото наистина областната управа е длъжна, защото на нея са подчинени и гранична полиция, морска администрация, на тях са пристанищните инфраструктури и така нататък. Областната управа е длъжна, наистина, защото те са... Мисля, че и гражданска отбрана... Както се казва, на първа линия са представители от държавата, но за мен цялата държава трябва да в момента да е в готовност да реагира. И този щаб, за който говорим, би трябвало вече да се провежда в областната управа. Да, до сега трябваше да бъде обграден. Трябваше да бъде обграден, то в момента срамежливо така се прокрадват някакви информации и нищо повече. Официално няма изявления. А всъщност вече започва да кипи мрежите във Фейсбук, почва да кипят социалните мрежи, почва да се говори, има много тревога сред хората. Първо тези, които са там долу на юг по Черноморието. И второ, очакване, че петното се придвижва насам на север.
И какво правим тогава? Всъщност, не тогава, то трябва в момента да се прави конкретни действия, да се овладее, да се обгради, да бъде изолирано, след което вече има технологии, по които могат да се елиминират замърсяванията. Но трябва да се действа веднага. Ще видим всъщност какво ще се случи. Но за пореден път държавната машина реагира бавно, тромаво, няма превентивни действия. Не може да бъде оправдание, господин Костадинов. То не е оправдание, това са факти. Да. То не е оправдание. Утре кой ще бъде виновен? Пак питане. Ами Кой пак ще никой няма да бъде виновен? виновен. Всеки си прехвърля топката, защото било миналата година, защото това и така. Има Все морска... пак вече трети месец е областния управител. Не ме разберете погрешно, но този човек е служител на МВР. Има някакъв опит. Той трябва да бъде организиран човек. И трябва моментално да предприеме... Добре, ясно е областния управител, че трябва да предприеме, но не е само той. Всички трябва да предприемат. Ма един момент той трябва да се разпореди. Значи, вие говорите, нали, за тази комисия, която трябва да бъде създадена. Кризисен щаб. Да, кризисен щаб. Добре, Да, той може да го свика. Така е. Но Той е длъжен може да го свика. прави. Не може, той е длъжен. Еми длъжен е, но... Както се казва, кой не е наред, и това да не е наред. Ще има развръзка в следващите дни и часове, надявам се часове да има развръзка. Но каква ще е тя? Дано да спасим все пак туризма, летния, защото всъщност един подобен инцидент, разгласяване на случая в момента средства за масова информация са толкова бързо всичко тръгва и се разпространява в световен мащаб, така че славата не ще тръгне набързо. Тя вече е тръгнала, за голямо съжаление. Славата е тръгнала. Но ако се стигне до тези гъсто населени места, където е най-интензивен трафика на туристи, най-интензивен бизнесът през лятото, туристическият бизнес, ето това ще бъде вече нещо, което ще има тежки последствия. Вие разбрахте ли, че на кораба има осветление, има екипаж и така нататък? Така разбрах, което е пак някаква мистерия. Какви са тези хора, какво правят там? Какво правят нашите власти по темата? Да. Всъщност. Значи гранична полиция най-малкото или тако те трябва да знаят кои са тези хора там. Случите да знаят. Да. Те са в нашите териториални води, то е направо нелепо. Разбира се, да. Нелепо е, тут може да са всякакви. Ма разбира се. Може да са качили, примерно, някоя адска машина, бомба или какво ли не, взривни устройства, да ги засилят някой грачи и да приключим. Примерно. Това е хипотеза, разбира се. Но именно от гледна точка на националната сигурност и на техните преки задължения, по принцип, Ма разбира се. те са длъжни да го правят. Той какъвто да е плавателен съд, те трябва да го идентифицират и да бъде законово третиран, по-точно. Не малтретиран, третиран по законовия ред и да се решава по този начин как се постъпва с всеки един съд горе. А в случая, при положение, че имаш кораб, който от година там. Защото сега изпуска във връзка нефт. с това, нали, да кажем, че войната е вече на наша територия. Това са следствие от войната. Този кораб беше торпилиран и в момента той е в наши Ами тя войната е на наша територия. Има и бойни бяха, самолети на наша територия. бяха намерени дори дронове, които бяха Има, да, излезли на българския бряг. По-на север. Което означава, че нещата не са толкова спокойни. И сега в момента... Има поговорка, мечката играе в съседите. И при нас реално шансове да започне и при нас. И при нас. Защото от север има конфликт, на юг има конфликт. Да, доколкото знам, иранското правителство изпрати ултиматум до българското правителство и те ни обясняват, че няма страшно. Срамежливо някои прокрадват тезата, че има и страшно. Защото едва ли е неизбежно това решение. Скоро слушах полковник Велков. Той говори, че от Тихеран до тук хиперзвуковите ракети идват за 8 минути. Кой ще ги спре? Нещо отбранителни възможности са ясни, че ние разчитаме на партньорските държави. Да, т.е. значи, дори нашите бойни самолети, дори да излетат, те не могат да го прихванат там. Това не е сериозно, няма как да стане. Няма как да стане. Разчитаме се на партньорските. Турците, израелците. Ние не можем да се оправим с един кораб Кайрус, който една година и нещо е тук. Как ще се справи с една крилата ракета? Или там... Нека първо се справим с кораба Кайрус, че това за мен е много по-сериозен проблем. Не, че една крилата ракета не е сериозен проблем. Надявам се да не се наложи. Да трябва да елиминираме така, защото тогава вече... Ама
Но нека първо да се овладее Костадинов, това петно, защото... Значи 1 година и половина не можем да се оправим с корабът Кайрос, а сега вие говорите за 8 минути. Не, аз не че говоря. Казвам, няма нека да се проблеми. оправим с това петно. Не, напротив, има огромни проблеми. Да, Огромни проблеми. Пък искам да се надявам крилати ракети да не ни създават проблеми. Но в момента нашия проблем е този 12 км, това огромно 12 км петно, което може да разруши туризма за нула време. значи от Поморие до Слънчев бряг е 12 км. Ами да, по права линия. По права линия. По права, покрива пак горе-долу. Да, 12 км. Тоест, това петно може да хване Слънчев бряг и Поморие заедно, или пък може да прихване Всичко от Созопол до Ахтопол. Всичко може да прихване, затова трябва да бъде то прихванато. И очакваме наистина бърза реакция от всички на всички нива. И молим за последно, преди да приключи нашето предание, молим най-смирено и най-учтиво, господин Диков, предприемете действия за спасяването на Бургаския залив и съответно на българския туризъм. Дано. Приятна вечер и дано наистина да е приятна вечер там.